Цял ден се гласе и се тъкмя за нашата среща. Няма по-хубаво нещо от това да бъдеш в откакто свят светува. Тук се пеят най-хубавите песни и се разказват най-сладките истории. Тук се срещаме всяка седмица и чакаме и броим дните, само да минат, за да се видим отново. Ха, добра среща на всички, които ни чакат! За нашата среща и моя Жеко да вземе да се изцепи и да ми каже къде тръгна, ма проклетия! На мен проклетия! Той човек лъкъл е като връбче, бе! А вие, сестрици, знаете ли как се прави обред за проклетия? Аз не знам. Който си е проклетия, той да си знае. Господ забавя, ама не забравя. И наказва тия, дето са проклети, ако не на тоя, на ония свят. В наше село имаше един проклетник. Ма се бели правеше, своеволничеше и ние не знаехме къде да се оплачем от него. А в наше село имаше една жена, дето и казват блудница, която служи за съблазън и няма оправия с нея. А в наше село имаше един, дето палеше снопите на хората и не можахме да го открием. Кое? Ето, за такива случаи подобни се прави обред проклетия. Аз знам, че такъв обред се прави пред очите на всички мъже в селото и трябва да се направи някъде далеко-далеко от селото.
Моята свекърва ми е казвала, че когато се реши да се прави такъв обред, първо се избира мястото, дето ще се извърши. На твоята свекърва трябва всеки ден да й се прави по един такъв обред, защото по-проклета от нея нема. Мястото, дето ще се върши обреда за проклетия, трябва да е на кръстопът. Ей, там много пътища да минават. Мъжете тръгват за обреда и всеки има тука по един камък и по една свещ в пояса си, а най-отпред върви попът. Те, като стигнат на определеното място, попът ще свети с вода и ще поръси както мястото, така и богомолците. Тъй-тъй. И после попът хвърля пръв камък и вика: проклет да си Петко чурбаджията! Ако Петко е проклетника. Да. След като попа е фърлял камъка, си заминава без да се обръща. Точно те е ставало и в наше село. Свекърва ми всичко ми е разказвала. След попа всички мъже поред хвърлят своите камъни и повтарят думите на попа. След като е извършен обреда, може да се иде на той място и да се фърли един камък и да се каже: проклет да си този и онзи и кой си, ако нали имаш такива врагове. Всички вярват, че Бог ще накаже този проклетник. Той ще бъде наказан. Тъй стана и в нашето село с една лоша жена, дето всички мразеше и не спираше да говори срещу хората. Хвърлиха и камък и казаха думите, а тя взе, че се поправи. Ма ти като ги разправяш ти работи, що ме не гледаш, ма? О! Ма я да си вземеш думите и погледа назад. О, че аз да не съм проклетия. То с проклетията шега не бива. Понякога, след като са направили обреда за проклетия, този човек може да полудее или да осиромаше. Някой даже умирали от мък и нищета. И лошото е, че този Божий гняв ги сполита не само тях, ами и синовете им, и дъщерите им, па даже и внуците им. Аз съм чувала, че веднъж сторена проклетията не може да бъде развалена от никого. Знаете ли, че на мястото, дето се прави тая проклетия, после има цяла грамада от камъни? Има и случаи, когато проклетника се разкаива, отива при попа, изповядва се и се кълне повече да не прави пакости и бели. Тъй трябва да стане. Попът ще поръси човека със светена вода и ще каже: прости Боже. А старците в селото ще кажат: дай Боже, простено да е. А на мястото, дето се извършил обреда за опрощение, се посажда дърво. Да се знае, че проклетията е пропъдена. Абе, сестрици, много страшно ми стана от тия обреди, от тия проклетии. Айде чуем някоя хубава песен, че така да ни се отвори душата, бе, а?
тежко. Добре дошъл при нас. Радваме се, че такъв млад изпълнител ни е на гости. О, да. И то от Варна. Твоите родители са също автори и изпълнители на народна музика. Те ли ти повлияха на твой избор да се занимаваш с това? Ами, до някаква степен мисля, че да. Наистина, майка ми е певица, баща ми също пее и свири на акордеон. Всъщност, целият ми род е музикален. Така че... Ти освен това друго не познаваш. Да. Ти учиш в Националното училище по изкуства Добри Христов във Варна. Да. Само че специално с различно от народното пеене. Защо така? Ами, защото исках да науча и нещо по-различно. Нали... Пеенето си го можеш. Да. И затова след 7-ми клас аз бях с народно пеене от 5-ти до 7-ми клас и... След това реших в 8-ми клас да кандидатствам поп и джаз пеене при моята педагожка Кремена Матева. Тоест народно пеене и поп и джаз? Ами, да. И как успяваш и двете да ги съчетаеш? Ами, някак си успявам, не знам. Много си малък, но си казал едни толкова мъдри и романтични думи. Музиката е магия, която събира сродните души. Точно. Как ти дойде това? Да не си се влюбвал, първа любов. Или? Влюбен в музиката. Ето това е първата му любов в музиката. Това е първата му любов в музиката. И аз сега кажи, ти си пял в чужбина. Как те приемат там хората? Как приемат въобще
българския фолклор? Ами, мисля, че добре се приема, въпреки че това, което ние пеем като текстове и като такова, не се разбира от чужденците. Но мисля, че добре се приема. Ритъма, енергията, да, това ги пали. Мисля, че да. Ти каква музика обичаш да пееш? Какъв стил? От кой регион най-много? Всякакви песни обичам да пея. От всички фолклорни области имам много любими песни, любими изпълнители. А къде срещаш повече съмишленици? В народната музика или в поп и джаз? И в двата стила, въпреки че когато кандидатствах с поп и джаз пеене, имаше доста очудени, защото аз по принцип се занимавам от доста малък, така от 5 годишен с народна музика и имаше доста очудени, когато разбраха, че някой, който може да пее народно, да може да пее и така добре поп и джаз. Ти си казал, че както е казал големия Пейо Яворов, аз не живея, аз горя. Ти си казал, аз не живея, аз пея. Да си жив и здрав. А тя знае най-много. Много ти благодарим, че беше наш гост, че дойде чак от Варна и пак да дойдеш. Че ни развесели. И вие, каня ви специално във Варна да дойдете някой ден, задължително се обадете. И да ни попееш. И поздрави на морето. Задължително. А сега искаме да чуем една твоя песен. Сестрици, можете ли да се заречете, че ще се срещнем пак тук след седмица? Да се заречем? А ти знаеш ли какъв е обредът за заричане? И казва, и то се е видело, че ние па нищо не знаем, само ти ги знаеш тия обреди. Ама може па и ние нещо да сме чули от нашите прабаби, че и ние да ти кажем. Аз веднъж се зарекох да не се къпя и да не си реша косата в празничен ден. Таяп! Нема се къпи и ще смърди на хората у празник. Това не е заричане ме. Аз се зарекох да не ям блажно месо. Знаеш колко? Цела седмица и пръшки да не вкусвам. Не ти се отразил. Той са бели кахари.
Заричането се извършва, кога човек е болен. И той е болен от много болести. Нали знаете как се лекуват болестите? С баяне, с къпане, с поливане, с вода, с билки и бурени. Но заричането е най-важно, защото заричането пропъжда болестта да се не повръща. Те, те. Аз веднъж като бях болна и свекърва ми ми направи заричане. Е, що ще ти прави заричане? Твоята свекърва е птенулава, ма. Що не те лекува? Ама заричането се извършва след като са те лекували, ти да знаеш. Свекърва ми умеси прясна пита за болестта. Питата имаше много шарки. Такава пита се пече под връшник. И то трябва да се пече много внимателно, да нема прегорели места. После питата се избърсва с месал и се намазва с мед. Тогава се слага до огнището и до нея чаша винце. Аз като бях болна, врачката, дето ме лекува, ме накара да се поклоня на прага и после да се поклоня и на огнището. И после врачката ме поръси с вода, в която имаше въглени. А къде остана питата и винцето? О, питата и винцето се носи при болната до главата й и се казва на болестта. На! Яш, наяш се, напий се и си ходи и не се връщай. И моята врачката й каза, после разчупи питата за един залък и го хвърли през комина. И що през комина? Ма вие луди ли сте, ма? Ептен, твоята свекърва акъл нема. Що през комина? Той е за болестта. Друг залък се дава на болната, а после останалата пита останалите залъци на другите хора в къщата. И моята врачката й направи. Накрая взе виното, изля го в огнището. Даде ми и на мен да сръбна, ама мъничко, и после даде и на всички домашни и те да пинат. И болният не бива да разваля това заричане, защото болестта може да се върне. Той заричане има силата не само за този път, а за целия живот. На болника. Знае ли човек, що го чака? Много тъжно стана, сестрици. Айде да послушаме една хубава песен, че малко да ни се разведри душата.
съм синко за кръста. Сърцето ти ще се целя. Свекърва е много чувствителна. Нищо, че изглежда малко серд. Като дойде края на предаването, очите й се насълзяват, защото всичко има край на този свят. Но има и ново начало. Ще го чакаме след 7 дни. Да сте живи и здрави и доскоро. Откакто свят светува нас, ни е имало и ще ни има.